Мислите ли, че в Благоевград има проблем с бездомните кучета? Абсолютно да. Да, това е голям проблем. Абсолютно, вижте ги, те са навсякъде. Преди една джипка сгази едно куче. Е тук от гум надолу. Аз видях лично. Навсякъде в България има проблем с бездомните кучета. Как общината трябва да се справи с този проблем? Може би ще трябва да се съберат и да се приберат приюти. Не трябва да ги застрелят всичките. Мисля, че трябва да ги приспят. С крути мерки. Какви? С кастрация и има доста други лоджийски кучета. Аз първо не съм ловец и виждам, че са ги пуснали собствениците. Това е много неприятно за Благоевград. Направено човек се справи. Мислим да организираме неправителствена организация, която да помага на общината да се справи с проблема за бездомните кучета. Така че ще ви дам повече информация, но не пред камерата. Добре. Да ги кастрира всичките и да ги изолира. Мисля, че трябва да предприемат някакви мерки и да направят повече установки, които да могат да приемат кучетата, за да може да няма толкова много кучета по улиците. Нали знаете как се справят? Как? Унищожаване.